Няма опасност от преливане на язовирите в реките в община Враца вследствие на падналият обилен дъжд вчера. Това установиха експерти от администрацията, които провериха състоянието на водоемите. С цел предпазване и предотвратяване на риска от наводнения, община Враца е предприела превантивни дейности на язовирите Лилече, Мраморчица, Желясковец и Уменкювец. Чрез специализирана техника се извършва отпушване на основните изпускатели на водоемите. До края на месеца ще бъде извършена проверка на състоянието на язовирите в област Враца от Междуведомствената комисия, в която участват и експерти от община Враца.